Здравейте! В това видео ще ви споделя моето мнение относно думата поддържам. Много често жените я използват и аз ще споделя моята гледна точка като човек, който не употребява тази дума, как я виждам аз, какво според мен е моето, как аз усещам значението й, както и, разбира се, ще ви прочета от тълковния речник, който е от моя грижавен баща. Речника е много стар. Сега ще погледна коя година е, но помня го още от дете. Значи от 87 година е този речник. В същото време си направих и труда да проверя в интернет как е обяснена тази дума. Така. Подпирам, крепя да не падне. Това беше написано в интернет, както и имаше пример, колоните поддържат сградата. В тълковния речник пише така: придържам, подкрепям, подпирам, крепя, държа, подпомагам и издържам. Моята интерпретация на тази дума, по принцип, когато всяка една дума, когато искам да си я обясня, аз се заглеждам и се вслушвам в самия и корен. Думата поддържам има държа. Тоест, държа на нещо или държа нещо. Видяхме, че единият пример, който беше даден, колоните поддържа сградата, е с неосъществен предмет. Аз също думата поддържам я свързвам с някакви технологии, с нещо, където е за ремонт, контрол и трябва да се държат някакви стойности. Или нещо точно и конкретно да бъде такова. Може би защото съм работила в производство и там е трябвало да си поддържаме машините и доста често там тази дума съм е чувала и съм я употребявала, но конкретно за външния вид никога не ми е идвало отвътре да я кажа и най-вероятно заради това я усещам по този начин. Направим впечатление, че в тълковния речник имаше също и като издържа. Кои са жените, които употребяват тази дума обаче? Това са жените, които твърдят, че държат много на външния си вид и казват: аз съм поддържана жена. Но какъв тип жени са това? Обикновено, които тяхният начин на грижа, ето това е моята дума, която аз употребявам, грижа за себе си. Техният начин на грижа за себе си е свързан с нещо отвънка, да добавят, да примахнат от външния си вид, т.е. с някакви корекции. И моето вътрешно усещане е, че това е равно на да поддържаш образ. Защо го виждам така? Защото самата аз съм се боядисвала 29 години. Самата аз, за косата имам предвид, самата аз е имало период, в който не съм излизала без грим и без токчета. И когато един човек не си позволи да направи нищо по-различно от това, то това е показателно, че той има потребността да поддържа този образ на поддържана жена. И тук, както беше написана, думата издържа на мен много ми резонира, защото реално това е един постоянен натиск на себе си. Да издържиш да си това, което не си. Което означава да не си позволиш да те видят истинска, такава каквато си. Да не си позволиш да ти се види нито една бръчка или трубички под очите, или нито един бял косъм. Да не си позволиш да признаеш възрастта си чрез външността, а да имаш потребността постоянно да поддържаш младостта.
което аз лично го усещам като един голям натиск над себе си. И си давам сметка, като човек, който е бил и в онова, и сега в това, естественото, и това, че слушам истории по време на консултации на жените, си давам сметка, че много жени живеят под натиск, без да осъзнават това. Може да изрекат, примерно, фразата: ох, писна ми, не ми се занимава, сега трябва да се бойдисам. Или там нещо друго, свързано с тази поддръжка, за която уж жадуват, но въпреки това продължават да го правят. Или, примерно, напоследък много често чувам, че са станали скъпи услугите на фризьорките, за бойдисване на коса става въпрос. И много жени и това споделят. Аз не искам, това е с излишни пари, но не мога да се оставя с бяла коса. В този случай им казвам: след като не искаш, купи си една боя и винаги можеш сама да се намажеш на банята или някой близък да те намажи. Реално те виждат първопричината, че уж са парите, но дълбоко себе си, като им кажа така, се замислят: ама то май аз просто май срам да бъда с бяла коса. Не че толкова парите, защото го има и друг вариант, само да си купя една боя. А защо обаче те е срам? Ами защото се страхуваш да бъдеш видяна такава, каквато си истинска. На възрастта, на която си. Защото реално, каквото и да се говориме, дали белите коси, дали турбичките под устата или бръчките, това показва нашия начин на живот. Това реално сме ние. Но когато ние усещаме като жени своята си собствена стойност, тогава нямаме причина да се срамуваме от нашия външен вид. Нито една бръчка, нито един бял косъм няма да ни събори. Защото реално ние ще сме се приели. Това исках да кажа относно думата поддържам. Каква е разликата? Много често жените, които употребяват, наричат, аз ще направя видео отделно по тази тема, но тук само ще вмъкна, наричат неподдържани жените, които не се грижат за себе си по абсолютно същия начин, по който те го правят. Тоест, чрез някакви корекции външни. И защо това е така? Защото жената си има някаква дефиниция за нея, за красота, за поддръжка, за външен вид. И когато някой друг не го прави, имам предвид жената, която твърди, че се поддържа, когато някой друг не го прави, тогава тя е нарича неподдържана. Защото тя не прави това, което прави жената, която твърди, че е поддържана. Дали обаче наистина това е така? Реално това е нейната дефиниция за това как трябва тя да изглежда. Трябва да изглежда. А жените, които сме избрали да се грижиме за нашия външен вид по естествен начин, т.е. да не слагаме нищо излишно, да не правиме интервенции козметични, пластични операции, да не си бодисваме косите или примерно да не се гримираме или рядко да се гримираме. Т.е. които сме за естествената коса, ние си позволяваме да бъдем себе си. И ние на това му наричаме грижа, защото ние си миеме косите и се грижиме за външния вид. Но много често ни наричат неподдържани, занемарени, защото не изпълняваме очакванията на обществото. А какви са очакванията на обществото? Да изглеждаш на много по-млада години, отколкото си. Защото тогава реално си застрахована от отхвърляне.
И точно заради това този тип жени, които се поддържат с такива процедури, понеже те се страхуват от това отхвърляне, и точно заради това твърдят на такъв тип жени като нас, които се грижиме по естествен начин за външността си. Защото за тях това е непонятно. Един вид никога няма да го направят. Те имат потребността да поддържат образа на поддържана жена. А ние нямаме потребност да натискаме себе си и да изглеждаме по-млади, а сме приели външността си и просто се грижиме за себе си. Без потребността, отново повтарям, да изглеждаме по-млади. Тоест, ние сме избрали да не заблуждаваме себе си и да не заблуждаваме другите. И понеже в едно от видеята споделих, че съм на 47 години, направи впечатление, че жените, които се смятат за поддържани, много от тях ми бяха написали, че изглеждам на над 60 години. Само защото аз съм избрала да не си бойдисвам косата. Което е много, много смешно и което е свързано с тяхните вярвания и с тяхния страх от остаряване. И реално такъв тип жени никога няма да си позволят да си видят естествената си коса, което за мен е равно да се срещна със себе си в огледалото, такава каквато съм. Защото те се страхуват да видят самото остаряване, да се срещнат с него. Но реално, каквото и да се говориме, ние със всеки ден остаряваме. И това е много, много хубаво, защото показва, че ние сме живи на тази възраст. И ако се замислиме, в огледалото се виждаме за някакви минути в ежедневието ни, но през цялото време сме със себе си, с това, което се случва вътре в нас. И кое е по-важно? За мен е по-важно как се чувствам вътре в мен, което е равно на това да не натискам себе си да правя нещо, което не желая. Нещо само защото някой очаква от мен. Както в случая за това, че съм жена и е редно да се бодисвам. Как можа на тази възраст да спреш толкова рано? Още ти е рано. За мен това означава, когато някой ме попита нещо такова, в мен изникват следните два въпроса. Не е ли най-естественото нещо да си естествена? И не е ли в днешно време това е изкуственото от отвънка, което си го донаждат, коригират масово жените, вече май се е превърнало в нещо естествено. И обратното. Естествената красота, естествения външен вид се е превърнал в нещо, което аз го усещам като лукс, защото малко жени си го позволяват, но в същото време много хора го омаловажават. Което пак повтарям. Така се е променил света, че изкуственото се приема за нормално, а естественото за нещо. Как можа да си го позволиш? Какво мислите вие по темата? Споделете ми в коментар. Ще се радвам да прочита вашето мнение.